Давам ви 5 минути да приключите със спора. Това казва терапевтът на двойки Стан Таткин, описвайки техниката, която използва с клиентите си, наречена 5-минутен спор. Той продължава. Често чувам, не мисля, че можем да го разрешим за 5 минути. А аз отговарям. Разбира се, че не можете. Можете да го завържете като турникет, така че и двамата да сте на правилната страна и да можете да превключвате предавките и да се занимавате с други неща, а след това да се връщате към проблема пак и пак и пак. Това всъщност е начинът да се справяме с трудните въпроси. Не всичко наведнъж, защото тогава човек се задушава, а на малки хапки. Удряте, излизате. Удряте и излизате. Това е умел начин за справяне с всичко. Без да се страхувате, че ще се задържите твърде дълго. Без страх, че ще бъдете стъпкани, прегазени или победени. И пак, ако някой от вас изглежда победен, и двамата губите. Защо ли? Ами, ако аз съм победил партньора си, това ще се върне обратно към мен. Няма нищо, което мога да направя на партньора си, което да не ми се върне обратно. Тъй, че в мой интерес е да се уверя, че той не е победен. В противен случай и аз губя.